Цялата компания, цялата маса, цялата маса да ми стоят. А са ни, а тук при нас да дадат. Амет, 40, 80, 100 лева. Един кичек за Девня. Пеперутка, колеги, пеперутка. Давай пеперутка за Девня. Hey, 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 hey.
от Демне, от бомбата, 100 лева. Да е жив и здрав бомбата и негото семейство. Давай кичек за бомба! За тебе да си е, нали? Айде сега, да видим ти си, какво си правиш. Айде. От Тито 100 лева, да е жив и здрав Тито и неговото семейство. Давай кичек за Тито, Тито го няма. Тук е. За музиката. Един кичек за моя приятел Тонито, той най-малко игра. И играете вече колкото искате. Давай кичек! Айде! Солга! Аз съм Солга! Thank you.
Thank you.
Thank you.
е Кючек на оркестъра. Кючек е гитара. Пожелание на Кючека.
Финис. Зелена яка, ай. Tick tock, materiala ej za stok.
специално со мојот Гошо. Елашка бати чита. Ајде бати, ти си бати. О. Иде, иде, иде. Е бати Гошо, е бе, е бати Гошо. Сливенски кичек, сливенски. Од Прилепа. От нещо от прилепа, прилепа. Сливенски кичек. Градешки кичек, градешки, градешки. Thank you.
на рога и кюче и давам 500 евро на мъжа си. Давай, лепи. Айде, народен кюче. Hallelujah, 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 hallelujah,